докато тук до мен дойде следващия събеседник. Нека да ви кажа, че ще говорим за зумбата, за това дали това е спорт, дали е фитнес, дали пък е занимание, а може би всичко заедно. Това ще попитам веднага моя следващ гост. Докато той се настани тук до мен, искам да ви кажа, че ще видите истински занимания с зумба танц. Това ще направим тук съвсем близо до мястото, до което ние се намираме. Това е външното пространство на Радио Варна. Това ще видите след секунди. Заповядайте, следващия ми гост. Нека само да ви го представя. При мен вече се настанява Калин Петков, инструктор по зумба фитнес. Добре дошъл. Добре, заварили. Особено ми е приятно. Калине, аз вече зададох въпроса представих въпроса на публиката. Какво всъщност е зумбата? Дали е танц, дали е фитнес, дали пък е някакво занимание, забавление или може би всичко това в едно? Всичко това и още много работа. И още много. Да ги добавяме тогава. Това е само началото. Като образ, ако трябва да си представим какво е танца, какво е фитнеса. Фитнесът е поддържане на тялото по определен начин, да кажем или в фитнес зала, или спортуване с някакво аеробно движение. Танца е занимание, в което вие сте в залата за танци. Някой ви казва, направете това, вие правите това, пускате музика, правите го. Ако това са танците, ако това е фитнеса, зумба е тук. Това е нещо много популярно и в Америка, пък и в Европа. Тук сега навлиза обаче. Да, точно от година започва да става леко популярно. Надяваме се тази година да бъде много силна за зумба в България. В Щатите вече 10 години, 11 година. Пренесено от Колумбия, от Бето Перес, човека, който е създал зумба. В Европа 6-7 години, като в момента в Европа е много силно развито. България, надяваме се да се включим към това движение. Ето и ние ще помогнем, може би, да намерите повече привърженици. Така и така говорим за начало. Има ли всъщност нива на занимание? Има ли група, която е за начинаещи, за напреднали? Откъде трябва да се започне, ако аз сега реша? Това е вечният въпрос. На този въпрос мога да отговоря съвсем точно. Зумба са го измислили и са създали различни видове зумба. Значи, зумба за начинаещи, някои класове могат да се използват за начинаещи, някои не могат. Значи, най-интересното е, че всеки човек може да се включи в регулярния зумба клас. Просто той трябва да прави толкова, колкото позволяват неговите възможности и да се доставя удоволствие. Номер едно и най-важното е движението в зумба. Ако някой сега започва, бих му препоръчал да си избере подходящ клас с локация, график, съответно място, където му е удобно да притежава, приятен инструктор, с който иска да участва и да отиде в класа да получи инструкция от съответно човека, който ще го обучава, какво да прави и да не прави като начинаещ. Трябва ли задължително да си се занимавал с спорт, за да се включиш? Може ли един човек, който никога така... Здравей, заповядай в залата, прави зумба. Няма нива в зумба, просто има изисквания на пазара към това кой какво иска да постигне с тялото си. Примерно бих препоръчал Zumba Gold, това е уникален клас, за хората, които сега започват, но не са във форма и които имат желание да направят нещо себе си, да започнат някъде. Съжаление, много малко класове има такива, само във Варна. След това Zumba Gold е подходящи за активни възрастни хора, които искат да се движат. Имаме такъв клас. Настроението е голямо, хората си доставят удоволствие, мърдат толкова, колкото е неприятно. Номер едно, всичко това е движение. Сега, докато ми говориш тези неща, ми си иска вместо да седим и да си говорим тук, да отидем да потанцуваме, но това, уважаеми зрители, обещавам ви, ще се случи. Нора Бочева е на първия си урок собствен по зумба, но преди да започне този свой урок, ми се ще тя да поговори със своите събеседници. Към тях ще се присъедини и Калин. Аз ще го освободя от тук. За съжаление, няма да успея и аз да се включа в този първи урок. Но, Нора, мисля, че вече са готови твоите събеседници. Здравейте! Принасяме се отново в Морската градина, където ще станем свидетели на едно страхотно зумба изпълнение. Тук до мен е Бистра. Здравей, Бистра! Първо да ми кажеш от кога се занимаваш с зумба. Ти си зумба фитнес инструктор. От кога се занимаваш с зумба? Здравейте! Добър ден на уважаемите зрители!
Занимаваме се с зумба от повече от година, близо година и половина. Имаме удоволствието да сме едни от първите инструктори в България и на територията на град Варна. Това е едно страхотно занимание. Надявам се всички зрители да имат възможността да видят след изпълнението на живо какво се случва, каква е емоцията, и ви благодаря предварително за вашата готовност да участвате в този експеримент. Преди демонстрацията, нека да кажем какво е най-важно за хората, които желаят да се занимават с зумба. Според нас най-важното за всички, които искат да се занимават с зумба, е да оставят грижите пред прага на нашите зали, да разтворят сърцето си за хубавата музика. Музиката е изключително темпераментна, всичко е изградено на базата на латиноритмите, изисква се много така добро настроение, много усмивки. Опитваме се да зареждаме хората положително, те ни връщат тази любов обратно, така че настроението е невероятно. Каква демонстрация ще може да видим в момента? Знаем, че има 6 разновидности на зумба. Какво ще ни представите? Тук вече е Калин. Зумба регулярен клас, зумба фитнес. В един нормален клас се случва точно това. Ела ме копия се нарича следващото парче, което ще могат да видят хората. Нека да го видим тогава. Много изключително популярен. Аз все още не съм се занимавала с зумба. Отчитам го като голяма грешка. Виждам в очите на Калин. След малко започвам и аз. Но преди това искам да ви попитам как бихте казали, необходимо ли е, когато човек се занимава с зумба, да има и някакъв страничен хранителен режим, тъй като зумбата, освен че създава много настроение, тя топи и доста калории, така както виждам. Препоръчвате ли някакъв хранителен режим? Винаги е препоръчително да има хранителен режим заедно с спортното занимание. При всички случаи резултатите ще бъдат по-добри и повече от очакваните. Колко тренировки по зумба препоръчвате на седмица да бъдат извършвани, за да има определен ефект? Хората, които започват сега, 2 тренировки като начало. Тези, които им е харесва, вече се казали, да, зумба е моето занимание, 3 до 4. 3 до 4 е оптимално за нас. Имаме ли друг танц, който сега може да покажем на зрителите на България днес? Добре. Зумба тонинг. Тонинг с тонинг стикове, само да ги вземем. Окей, на дамата малките зелени тонинг стикове по 1 килограм, на кавалера големите тонинг стикове от килограми нещо. Окей, там.
Después de todos estos años, después de tanta indecisión, todo parecía hacernos daño, pero al final ganó el corazón. Yo más fuerte que nunca gritaré, estoy amando más que ayer, al mundo entero se lo diré. Eso es verdad y tú lo sabes bien, estoy amando más que ayer, siempre te he amado y siempre te amaré. Más que ayer, te estoy amando más que ayer, estoy amando más que ayer, estoy amando más que ayer, más. Cali, Miami. La gente siempre opinaba, esos dos perdieron la razón, no van a durar casi nada, se les va a acabar pronto el amor, pero qué equivocados estaban. Танцът действа изключително заразително. Ние не сме от хората, които много бързо и лесно харесват нещо, но уверявам ви, целият екип е готов да се запише за зумба. Много зрители вече звъняха на директния ни телефон, за да питат как могат да се запишат. Ще ви кажем как, уважаеми зрители, но ще спрем с зумбата за кратко, за да отидем до Пловдив, където близо 200 ученици от различни училища се обединиха, за да изпишат стелата си Пловдив 2019. Младежите се подредиха един до друг, така че от високо да се вижда името на всеобщата за града кауза Пловдив да се превърне в културната столица на Европа през 2019 година. То ще бъде конкуренция и на Варна. Репортаж сега вижте на Николай Рашинов и оператора Димитър Игнатов. Организаторите от фондация Пловдив, Европейска столица на културата, очакваха в инициативата да се включат поне 1000 пловдивски ученици. На площада обаче дойдоха не повече от 200. Активисти на фондацията координираха с мегафони за това децата да се подредят правилно. Повечето от учениците бяха доволни, че могат да допринесат за това градът им да е културна столица. На Пловдив нищо не му липсва, за да стане културна столица. Пловдив е един красив град, който смятам, че има достатъчно забележителности, за да е културна столица. Защото все пак живея в Пловдив и да го представя. Смяташ ли, че ще станем културна столица на Европа? Надявам се. С какво допринасяме за културното развитие като град? С такива училища като Търговска гимназия Пловдив, където дават образование на моите хора. Много обичаме нашия град Пловдив и да се включим. Някои от учениците въобще не знаеха защо са на площада. Други пък твърдяха, че учителите им ги накарали. Задължиха ви? Да. Кой? Ето тази, която това е най-добрата класна. Защо сте ги задължили? То не е задължение. Те знаят, че Пловдив е европейска столица след няколко години и затова се включват. Дано. Какво е това мероприятие? Фестивал на учението. Учите ли често? Горе-долу. Чували ли сте за каузата Пловдив културна столица на Европа през 2019? Не. Аз не съм. Инициативата е част от фестивала на образованието, който стартира в Пловдив. Той се провежда по програма Учене през целия живот. Местните ученици показаха майсторство в различни работилници. Полезно е четенето. Много е полезно за децата, развива, обогатява речника. Всички тези деца четат много, искам да ги похваля. Благодарение на четенето ли ще станем културна столица на Европа? Да. Защото обичаме учението и учението продължава през целия живот. За това. Как смятате, ще стане ли Пловдив културна столица на Европа през 2019? Мисля, че да. Имаме всички необходими данни да станем. Културният елит на Пловдив е убеден, че с привличането на младите градът ни наистина ще се превърне в културната столица на Европа. Фотосите с живия надпис ще бъдат разпространени в европейските медии.
Видяхме в Пловдив, упорито се готвят да станат Европейска столица на културата през 2019. Ще се включи и Варна много активно. Тя вече се включва в тази надпревара. Зумбата може ли да помогне до някъде? С развити клубове по зумба, може би? Може, защото зумба има един такъв девиз. Всяка празна зала в света да е пълна с зумба. Идеята е много отворена, така се разпространява така наречената зумба любов. Тоест движение за хората, нещо, което да бъде лесно, да не бъде ангажиращо, да не е нужно да помните нещо, да отидете и просто да отморите, да се занимавате, да следвате инструктора и да си доставите удоволствие. Калине, много темпераментен ли трябва да бъде човек, за да дойде? Или така, дори един меланхолик може да бъде заразен с зумба? Не, има различните видове зумба са за различните типове хора и за това, което искат да постигнат със себе си. Зумба голд е умерено темпо, регулярен зумба клас е за всеки човек, който иска движение. Зумба сентал е за хората, които искат да постигнат фитнес резултати. Зумба с стол, това, което ще видим с Бистра малко по-късничко. Зумба тоник отново е насочена към фитнес средата и хората, които искат да натоварят цялото тяло с тонинг стиковете, които шумят като маракаси. Зумба томик е за деца от 4 до 7 и от 8 до 12 години. Много приятно занимание, създадено специално за тях, със специална музика, детски хореографии, включени игри вътре. Нещо наистина невероятно като възможност за децата. Последното, което остана е зумба, аквазумба. Същото парти, което се случва в нормалния клас, само че пренесено в басейна. За всички хора, които са с по-голямо текло, с проблеми в ставите, знаете, че водата е по-хладничко, тялото се охлажда по-добре, натоварва се по-добре, защото всяко движение е свързано с мърдане във водата. И всичко това е направено винаги върху музика. Тоест не използваме музиката за фон, използваме музиката за двигател. От всичко, което чувам сега, означава, че всеки може да намери причина за да се включи. Един за да формира тялото си, за да оформи, друг за да отслабне дори. Да, могат да се комбинират и различните варианти зумба. Идеята на зумба е да покрият всички сегменти, всички възможности за хората да се чувстват добре. Има ли достатъчно хора, обучители, които са инструктори по-скоро, които могат да поемат желаещи? Все още предполагам, че няма. Зумба има изградена система, при която хората могат да станат инструктори. Те посещават обучение, идва специалист на зумба, който прави първоначалното обучение за 2 дена. Критерии, по които се подбират специални, има ли? Няма. Пазара отсява после кой е добър, кой си е научил урока и кой не си е научил урока. Но в повечето случаи отиват хора, които са наистина заинтересовани и имат желание да правят това. Зумба изглежда лесна, но е тежка за инструкторите, защото те играят винаги с целия клас. В това обучение се учат на всичко, което е необходимо, за да бъдат инструктори, получават лиценз и тогава вече, както казваме, лицензирани инструктори са хората, които знаят модела на зумба, знаят правилата, прочели са всичко, осведомени са за това, трябва да го правят. Тогава зумба е истинска зумба. Но никой не препоръчвам да ходи при нелицензиран инструктор, защото той знае зумба от YouTube. И аз като ви кажа зумба от YouTube и вие знаете толкова. Това е, грубо казано, разликата. Наистина хората трябва да ходят при лицензирани инструктори. Открито пространство, закрита зала? Според ситуацията няма значение. Според страната, в която се прави обикновено. В закрити зали е хубаво да е климатизирано с много добра вентилация задължително. Поради причината, че всеки има нужда, когато се натоварва от малко повече въздух. А това, че различни възрасти могат да участват, означава, че дори едно семейство, 3-членно или 4-членно, хваща се за ръка и идва в залата и може ние го правим в едната зала, тече клас за големи, мама идва, оставя очугана в съседната зала, където има зумба томик, това е зумба за деца, и влиза в другия част, часовете завършват, всички са щастливи и се прибират по къщите. Това е чудесно. Сега остана всъщност как да ви открият хората, защото мнозина сме чували, ето сега учихме какво означава и как можем да го ползваме, но не знаем как да стигнем до вас. Това е къде да ви открием? В интернет, до самите инструктори. Фейсбук е едно от местата, което може всеки един човек да открие. Другото място е zumba.com.
Като отидете на zumba.com, това е сайта на Zumba, световния сайт, избирате си вашия град и вътре виждате кои са лицензираните инструктори. Тези, които са ZIN-мембъри, те имат графици, тези, които не са ZIN-мембъри, те нямат графици изложени. Може да видите графици, може да видите разписание как да се свържи с инструктора и да направите ваш избор. Така ще бъдете защитени от това да отидете при нелицензиран инструктор. Ако искате да проверите дали е лицензиран или не, Zumba.com, Find инструктор, пишете име, няма го, не е лицензиран. Не е лицензиран. А това, че Варна изведнъж се оказа така център и примамливо място за развитие на зумбата, откъде? Как да си го обясним? Откъде дойде всъщност? Всъщност, София е най-големия град и той е с най-много инструктори. Там има 50 инструктора. Във Варна са 15, но ние сме силно инициативни. Ще наваксим. Да му мислим. В нашия екип имаме 10 инструктора, следим за нивото. В България са само 2 инструкторите с всички лицензи на зумба, аз и бистра. Казвам го като идея, ние го направихме, за да знаем какво е зумба, да познаем всички нейни видове. Бяхме на обучение в чужбина, в които вземахме лицензите, научихме какво, как, така можем най-добре да предложим продукта и да го покажем на хората. И съвсем наскоро, след няколко дни, има обучение тук във Варна. Да, на 12-14 октомври. 13-14, извинявайте, ще се състои обучение във Варна, в което могат да се включат всички, които желаят да станат зумба инструктори и от 15 да бъдат зумба инструктори, да поемат ролята на инструктор и да радваме още повече хора. Това ще бъде в Златни пясъци, в курорта Златни пясъци. В Златни пясъци ще се проведе международен уикенд, който ще бъде 3 дни. Отново с идеята да има зумба, ще има всички видове зумба, хората ще могат да се доставят 3-дневно удоволствие. И времето ще бъде с нас със сигурност, дори да сте открита. А пък във Варна, във Варна ще се състои обучението. Всеки може да чукне в интернет и да провери за това обучение. Калине, аз ти благодаря за това, че не само присъства тук, ми спринтираш до терена ни горе, където сме разположили така пространството за зумба. Благодаря ти още веднъж. Уважаеми зрители, Калин отново ще се включи в следващия ни урок. Всъщност това е продължение на урока, който започна нашия репортер Нора Бочева. Ще видим тя докъде е стигнала, какво е усвоила. С нея сега ще танцува Калин. Вие изберете дали да се включите в така зумба заниманията, най-общо казано, или пък предпочитате нещо друго, нещо различно. Това оставам на вас избора. Ние ще бъдем с вас чак в следващия вторник. България днес, разбира се, всеки ден от 16. Не закриваме, останете с нас. Урока по зумба продължава. Ход даваме сега на ред на Нора Бочева. Здравейте отново! С много настроение се включваме от морската градина. Вече събираме и доста почитатели на зумбата около нас. Бистра, сега какво ще видим? Сега ще видим нещо изключително ново, включително и за българския пазар. Първия клас по зумба Сентао, с който ще демонстрираме, е първият такъв в България. До сега са правени само демонстрации. Сега ще видите регулярна част от нашата тренировка. Това е най-новото бебче на зумба фитнес, така както се изразява основателят на зумба Бето Перес. Много повече фитнес тренировка с комбинация от интересна музика, работа за различни части от тялото, нещо действително много атрактивно и много полезно за дамите. Добре, нямам търпение да го видим. Нека да започваме. Cuál sea el camino, si hay que hacer frío, tú echa pa'lante como un batallón, como un tanque y tú el comandante. Y no dudes que
habrán tropezones y hay que saber si tienes pantalones. Al final del camino no importa qué tienes, importa cómo es que tú has sido. Si nada de esto lo puedes llevar, ni carro ni joya, nada se puede empacar. Es que no hay ni equipaje de mano, hazte un favor, olvídate de esto, mi hermano. Lo que tienes que hacer es darle gracias a Dios, que tienes salud para seguir batallando. Escucha lo que te digo. И на целия екип предлагам да се включим към зумбата. Както казах, аз все още не съм танцувала, но никога не е късно, както за мен, така и за всички останали. Нека да започнем първо с тези упражнения, които са точно за начинаещи, каквато съм и аз. Разбира се. Не мислим, правим каквото колкото стане за това.